Татко прави мръсни филми или историята на един българин, който снима над 20 еротични ленти в Холивуд. Запознайте се с режисьора, който успя да събере най-интересното за живота му и представи на София Филм Фест тази година. As young children, we knew that dad made movies. We didn't know what kind of movies. Dirty movies is what we called them then. Just grew up with it, so you don't think there's anything wrong with it. It was kind of cool. I mean, they were, especially to, you know, a teenage boy, that's kind of cool. When you're junior high and people say, what do you do? Oh, my dad makes dirty movies. And they're like, really? And you're like, yes, he does. And we bragged about it, and everybody thought that was the coolest thing. Как се роди идеята да заснемеш документалния филм «Татко снима мръсни филми»? Всичко започна след един мистериозен имейл от един ред, който гласеше: «Виж кой снимал еротичните сценарии на Едуард». Едуард, за онези от зрителите ви, които не знаят, е много известен американски режисьор и сценарист, ветеран от Втората световна война, травестит, който преди около 30 години беше провъзгласен за най-лошия режисьор на всички времена. Всъщност, мой интерес тръгна от там, че бях гледал филма с Джони Деп, в който Джони Деп играеше Едуард, и се оказа, че един от най-близките приятели и съмишленици на истинския герой на Джони Деп е въпросният българин Стивън Апостолов. Трудно ли ти беше да откриеш информация за Стивън Апостолов? Откриването на информация продължи няколко години, като първоначално, разбира се, успях да се свържа с близките му. След това пътувах няколко пъти до щатите, за да проуча множество частни и публични архиви. И така, в последствие, малко по малко, картинката се сглоби. Нека да поясним на зрителите, че Стивън Апостолов е един световно известен режисьор, който обаче в България все още е анонимен. Да, това е така, защото той винаги е работил под псевдоним и просто ние тук в България никога не сме знали, че такъв човек съществува, защото името му звучи по-американски. Значи неговото рождено име е Стефан Апостолов, но той го променя и взима псевдонима Айси Стивън. Защо точно него избра? Предполагам, че има и други българи, които са в същото положение като него. С какво той провокира твой интерес да посветиш цели 6 години от живота си на него? Аз мисля, че първо, че Стивън Апостолов е вероятно най-успелият българин в Холивуд, за когато никога в България не сме чували. И второ, всичко беше на ръба на обсесията с този човек и все още продължава да е така. В момента завършвам неговата биография, която предстои да излезе през април месец на българския пазар, като към нея ще има и DVD с ремастерирана версия на най-известния му филм «Оргията на мъртвите». Разкажи ни малко повече за филм «Оргията на мъртвите». Аз, доколкото разбрах, той е от жанр, който се нарича кемп, но ти сам ще ни обясниш по-подробно какво точно означава. Да, по-точно бих казал, че «Оргията» жанра, ако жанрово трябва да го определим, жанра е sexploitation. Sexploitation са всички онези нискобюджетни, зле заснети филми през 60-те и 70-те години, които експлоатират голото женско тяло, за да привлекат публика в салоните. И както самия Апостолов обича да казва, ако съм в ресторантьорския бизнес, ще ви дам хубава храна и хубаво вино. Но аз съм в бизнес с филми и ще ви дам хубави момичета с големи цици. Той ги нарича билетопродавачки. Аз прочетох за билетопродавачките. Наистина много интересно определение за женските гърди. Да, това е един ефемизъм. Самия Апостолов имал множество такива шеговити изрази за неща от живота. В смисъл, това е типично за него. Типично за неговия стил. Това ли е начинът един филм да бъде известен и да добие широка популярност чрез показване на женски гърди? Ами не. Разбира се, трябват и специални ефекти, но както един от критиците във филма ни казва, най-евтиният специален ефект през 60-те и 70-те години
беше когато момичето свали горнището си. Така че в известен смисъл в нашия филм има доста специални ефекти. Какво възприема неговия син Кристофър, цялата дейност на баща си и това с какво той се занимавал, какво е правил през живота си? Аз трябва да кажа първо, че Апостолов има 6 деца и всички те ужасно много се гордеят с това, което е правил баща им. Разбира се, през 60-те години, когато времената са били други, морал не е одобрявал подобни филми, тогава те се чувствали различно, но днес те, като вече пораснали хора и така, те абсолютно се гордеят с това, което баща им е правил. По-конкретно Кристофър, който е тук гост на Sofi Film Fest, той винаги също се е гордял с баща си, но в същото време той никога не е искал да го превръща в светец. Едно от нещата, които той ми каза, когато започнах да правя този филм, е направи така, че да не го изкараш в крайна сметка някакъв перфектния баща или той не е бил светец в никакъв случай. Преди заснемането на филма ти си бил журналист. Как реши да преминеш от едната страна от писането към снимането на филми? Аз в интерес на истината все още се занимавам с това нещо, макар и не чак толкова активно, но по някакъв начин това беше най-естествената стъпка, тъй като аз се занимавах с разказване на истории от истинския живот, документалното кино прави именно това. Доколкото знам, ти си поискал да напишеш статия за Стивън Апостолов и са ти отказали, защото не е било достатъчно интересна тема, но все пак ти решаваш и създаваш филм на тази тема. Да, както има една хубава българска поговорка, всяко зло за добро, за мое щастие в живота ми до сега нещата винаги така са се развивали, че от всяка една негативна ситуация мога да извадя някакви позитиви. Какво си помисли първия път, когато изгледа готовия вариант на филма? Ами аз този вариант го гледах в продължение на няколко месеца, защото аз всъщност работех с монтажиста върху филма, така че това не беше някаква изненада за мене. По-скоро си спомням реакциите на хора, които го бяха гледали след това. Хареса им, което беше добър знак. Вече филма имаше една предварителна прожекция на Sofi Film Fest. Залата беше пълна, хората бяха там, смяха се на моментите, на които трябваше да се смеят, бяха тихи на моментите, на които трябваше да бъдат тихи, което значи едно нещо за мен, че филма работи. Такава ли страна и оценка очакваше от зрителите? Не знам, зрителските реакции са абсолютно непредвидими. Преди 3 месеца филма беше на фестивал в Бомбай. И там, както разбрах от твитове по време на прожекцията, там някои хора са били скандализирани от това колко голи женски тела има на екрана, но разбира се, определението за порнография, за еротика е много разтегливо, за това какво... Едни неща може да са приемливи в едно общество, но да са абсолютно неприемливи в друго, така че това е нормална реакция. Каква според теб е разликата между порнографията и еротиката? Трудно мога да кажа. По-скоро бих цитирал един американски съдия, който участва в такъв процес за порнография. И те го питат, можете ли да кажете каква е дефиницията на порнография? И той казва, ами не знам, но като я видя мога да ви кажа, че това е порнография. Така че едва ли има някаква категорична дефиниция. Конкретния филм «Татко снима мръсни филми», към кой жанр го отнасяш? Аз мисля, че това е филм за невинното време на 60-те години, когато еротиката не е била чак толкова вулгарна, когато порнографията въобще не е съществувала по някакъв начин в съзнанието на хората, като такъв феномен, какъвто е днес. Смисъл, всичко започва след дълбокото гърло, тази прословута порнографска класика от 72-а година. Значи говорим за времето преди това. По това време имало доста неща, които са били табу, както самия Апостолов казва. Днес е много трудно да си представим, че съществува време, в което женските гърди са били такова табу, че трябваше да измислим един цял жанр в киното, за да ги показваме на големия екран.
От днешна дата определено женските гърди не са табу и по всякакъв начин те се преексплоатират в медиите. Какво е мнението ти по този въпрос? Пак бих цитирал Апостолов, тъй като той го е казал най-добре. Секса не сме го открили ние и секса ще бъде тук, ще продължи да съществува, след като дори и теб, и мен ни няма на този свят. Обаче аз не обичам да преекспонирам секса на екрана, обичам да запазвам мистиката около него. Това са негови думи. Какви спомени ще запази за себе си от снимашните дни? Те спомените са стотици, хиляди и по някакъв начин винаги са свързани с работата с хората. Било то екипа, с който снимах филма, било то участниците в самия филм. Аз мисля, че това е едно от най-хубавите неща в киното. Контакта с другите хора, работата в екип. А ние работихме много добре и като екип операторите Борис Мисирков и Георги Богданов, продуцентката Мартичка Божилова, монтажиста Киворка Сванян. Ние работихме перфектно и мисля, че това се личи на екрана. Как се спря на конкретните актьори и с какво те спечелиха? Разбира се, като всеки един филм, независимо, че тук става въпрос за документален филм, имахме кастинг, имахме десетки души, които са познавали Апостолов, които са работили с него, дори успяхме да открием част от детските му приятели в Бургас. И разбира се, като при всеки филм трябваше да направим кастинг, т.е. да отсеем тези герои, които най-добре биха разказали историята. Разбира се, в филма участват повече от 15 души. Семейството му, приятелите му, хората с които е работил, част от актьорите и актрисите в филмите му. Така че имаме един доста пъстър състав актьорски, ако можем условно да го наречем актьорски, защото те играят самите себе си. Трудно ли е човек да играе самия себе си? Аз мисля, че ако въпросът е свързан с личността на Стивън Апостолов, аз мисля, че понякога е много по-лесно да играеш някой друг и той го е правил това перфектно. Значи той изобретява своя алтер его, AC Стивън, продуцента и режисьора на еротични филми в Холивуд с големия Кадилак, с голямата пора, с пръстена на малкия пръст и с дрезгавия нисък глас. Така че аз мисля, че той в известна степен е изобретил един изцяло нов човек и е играл тази роля до края на дните си. Сега вече от разстоянието на времето, как оценяваш тези 6 години? Заслужаваш ли си? Абсолютно. Аз даже честно казано, сега в момента малко ме е страх дали няма да имам някаква абстиненция, като изляза от темата, от филма. Но се надявам, че с книгата, която предстои да излезе през април, нещата вече ще придобият един такъв по-завършен вид и мога да съм спокоен, че тогава съм направил всичко, което трябва да направя, за да популяризирам този човек, т.е. да го върна обратно на мястото, на което той заслужава да бъде. Как виждаш бъдещето си в журналистиката или в режисурата? Къде е твоето място? Аз мисля, че двете неща по никакъв начин не се изключват. И бих искал да се занимавам и с двете, но определено бих искал да се развивам в документалното кино и в журналистиката паралелно, така че... Какво мислиш за това наскоро Какво мислиш за възраждането на българското кино? На какво се дължи това нещо? На зрителски интерес към родното кино или на по-голямото спонсориране, опциите, които предлага днешно време? Аз мисля, че времената за режисьорите в България, независимо дали те снимат игрални или документални филми, дали работят в телевизията, са много трудни. Но от друга страна, българската публика по някакъв начин се умори да се идентифицира с чужди реалности. Смисъл, да, много е хубаво да гледаме филм, който е заснет в Холивуд, с голям бюджет, с добри актьори, но в един момент... Българин иска, може би, да се асоциира с нещо от родната действителност. Може би за това сериалите така претърпяха един разцвет в последните няколко години. Благодаря ти за интервюто и ти пожелавам още много успехи. Благодаря и аз.
As young children, we knew that dad made movies. We didn't know what kind of movies. Dirty, dirty movies is what we called them then. Just grew up with it, so you don't think there's anything wrong with it. It was kind of cool. I mean, they were, especially to, you know, a teenage boy, that's kind of cool. When you're junior high and people say, what do you do? Oh, my dad makes dirty movies. And they're like, really? And you're like, yes, he does. And you bragged about it. And everybody thought that was the coolest thing.